Прекратете гласуването. 184 народни представители са гласували, 80 гласа за, 71 против, 33 въздържали се. Предложението не е прието. Има ли желание за прегласуване или не? Прегласуване. Прекратете гласуването. 189 народни представители са гласували, 119 гласа за, 64 против, 6 въздържали се. Предложението е прието. Как стана така, че депутатите ви си промениха гласуването в рамките на секунди? Защото ние имахме тогава погрешно гласуване. Случва се понякога. Има моменти, в които се